Здравейте, драги Homo sapiens! За някои може да съм по-познат от видеото с Георги Шишков, който е тук някъде, тук. Може някой да го е виждал. Там разказвам моята история, как първо бях 57 кг, как после 59 и как от 59 качих до 75, колкото бях до преди 2-3 месеца. Целта е да изчистя подкожните мазнини и да се опитам да се подготвя за състезание, което не знам колко добре ще ми се получи. Ако успея да се подготвя, сигурно ще изляза. Ако не успея и накрая задържа вода, може би няма да бъда на състезанието. Става въпрос за състезанието LMBF. И така, днес ще направя тренировка за гръб. Целта е да направим 5 упражнения, от които ще ви покажа само едното. Порядъка на 3 серии от 8 до 12 повторения с 3 дропа във всяка серия, като се стараем да изчерпаме максималния гликоген от мускула и да предизвикаме максимална хипертрофия. Стараем се да пускаме бавно и да имаме максимална контракция долу. Като сега правим 20 секундна пауза, като целта е да може мускулът малко от малко да се възстанови и да се продължи серията. Да се достигне и третия отказ за максималното изключение. Това се прави в така наречения кът период или за някои други хора, както се нарича, състезателен. Може да се използва и в основен, като там целта е надграждане с всяка седмица.